Здравейте на всички, добре дошли в моят канал, в нашият канал. Аз съм Денис, тук наоколо е моята съпруга Фифи и нашата дъщеря на 4 годинки. Искаме да направим една кратка презентация за нас и нашето семейство. До миналата година живеехме в Испания, сега вече се установихме в София, България. Така че съответно от миналата година и юни месец 2024 вече официално се завърнахме в България и нашата идея е да споделиме нашия лайфстайл, нашите пътувания и гастрономия от всички видове и форми с всички вас. Защото смятаме, че пътуванията и храната са свързани и едно хубаво пътуване върви с една хубава маса, с хубава храна и с хубаво вино. Така че ако ви харесва този вид съдържание, тези видеа, останете с нас. И няма по-добър начин да започнем това пътуване с предстоящото ни пътуване, което вече е истина и факт, до Индонезия. Индонезия и Малазия. Минахме през Доха, идеята е да видим остров Бали, Малазия, Куала Лумпур, Сингапур, после пак обратно Доха и в София. Идеята е да останем един месец, да живееме, ако можем да го наречем така, да работим тук, да обикаляме и да се наслаждаваме на това всичко, което имаме покрай нас и особено тази част от Азия. Така че ако ви харесва този тип съдържание и тези видеа, останете с нас, абонирайте се за канала, активирайте камбанката и се присъединете с нас в нашето пътешествие. До скоро, приятели!